Обратно в студиото на Клуб Инвестор. Тук си говоря с моите гости Теодор Кафеджиев, Георги Миленчев, Михаил Илиев. Говорим си за интернет бизнеса в България, говорим си за това може ли такъв бизнес да бъде прекия път към американската мечта за някой предприемчив и успешен и умен българин. Преди да продължим разговора с моите гости в студиото, искам да включа на скайп Георги Стоев, финансови анализатор от Industry Watch, който е наш редовен коментатор. Здравей, Жоро! Това е рубриката Виж сега, чакай да ни мине каша първа и после си говорим. Виж сега, ето го и Жоро Стоев. Здрасти, Жоро. Здравейте, искам да споделя няколко от резултатите от наше Industry Watch скорошно изследване за предприемаческата екосистема в България. Длъжен съм да кажа, че възложител беше Фондацията Америка за България. Тя искаше да се осведоми за картата на предприемаческата екосистема у нас и да види къде най-добре може да се Какво, Жоро, значи карта на предприемаческата екосистема? В научния смисъл на думата това означава основни играчи или основни мрежи от играчи и разбира се основна посока на развитие на тази emerging екосистема в България. Така, и това какво? беше основната цел. Някои основни извода, противно може би на масовото схващане, че парите не стигат. Парите са налични. Въпросът е, че може да се окаже, че идеи не стигат, а не пари. Концентрацията на идеите и на предприемаческото усилие в няколко индустрии или може би в една индустрия, ако искате да наречем хай-тек индустрията, и до голяма степен географската концентрация в центъра на София в известен смисъл ограничава по-бързата експанзия според нас на сектора. Разбира се... За кой сектор говориш? За IT? За предприемаческия сектор. За предприемаческия като цяло, не само IT. Тъй като представихме това изследване вече на общността от предприемачи, от хора, които са активни в образованието на предприемачи, донори, които финансират стартап, фондации и така нататък, разбрахме, че сме били твърде критични, но искам да кажа, че ние отчитаме добрата стъпка, с която се развива българската предприемаческа екосистема. По-скоро нашата цел беше да идентифицираме места, които са по-трудни за развитие, където има нужда от някакъв шут, за да се развият по-бързо. За това казвам, че от една страна ние намерихме твърде голяма концентрация на екосистемата, от друга страна основни играчи като бизнес ангелите все още са твърде малко според нас у нас. Не толкова защото няма пари, нали, както биха казали някои хора, просто хората са бедни, затова няма бизнес ангели. По-скоро информацията и осъзнаването на това какво е да си бизнес ангел не е достатъчно развита, не стига до достатъчно брой българи. Жора, това изследване правихте ли по сектори? Предприемачи и то, който отваря пекарна на ъгъла, да кажем, и продава хлебчета, предприемачи също и човека, който прави приложения за смартфони. Да, нашата дефиниция за предприемач беше по-тясна от общоприетото схващане за малък и среден бизнес. Ние по-скоро се фокусирахме върху хората, които са склонни да експериментират с нов бизнес модел. Тоест хора, които мислят извън рамката, извън дадените условия в учебника по макроекономика. Защото най-често разпространеното схващане е, нали, че можеш да отвориш магазин за дрехи, примерно. Около тебе да има 4 мола и никой да не влиза. Аз осъзнавам, че това е също в някои дефиниции това също се нарича предприемачество, но ние по-скоро тези хора ги наричаме самонаети или хора, които се създават заетост, защото не могат да бъдат наети по трудов договор на друго място. Предприемач в нашия доклад тези не ги броиме. Който експериментира в новото, опитва нови рискови начинания и търси инвестиции, които в традиционния смисъл наричаме високо рискови.
С английски думи това е High Impact, High Growth индустрия най-често, но това, което отново забелязахме е, че има огромен фокус върху IT приложения, веб-сайтове, software development и много малко се обръща внимание на други ниши, които са може би бъдещето на българското предприемачество. Например, много малко хора говориха за инвестиции в билки или в биоинженерство или в фармацевтични продукти от ново поколение, въпреки голямата традиция в фармацията в България. Така че просто ние наистина осъзнаваме колко добре се развива IT сектора, но всъщност твърде голям фокус има там и нашата препоръка беше на всички играчи. По ваши преценки IT сектора се развива супер добре. Развива се много по-бързо от всички други сектори в България и нашата препоръка беше погледа да се насочи и към други географски места и също така към други, може би, традиционни индустрии, което между другото е и начин да въвлечете повече бизнес ангели, защото хората с многото пари в България са индустриалци, хора, които произвеждат стомана, които произвеждат месо. На тези хора трябва да им се каже, че е много престижно и интересно да си бизнес ангел, т.е. да влезат и в финансирането на нови приложения. И не знам, това поколение хора дали може да се ориентира лесно в интернет, какво се случва, защото може би има някакъв естествен страх, някаква бариера, да не изгубят парите без да разберат как е станало. И последно, нашата препоръка беше и да се насочи част от ресурса към образование, но не толкова на технически умения, т.е. да можем да си пишем бизнес плана, това, което традиционно схващаме за предприемаческо образование, по-скоро за образование и после надъхване на предприемаческа визия и предприемаческо мислене. И разбира се, смяната на поколение ще върви ръка за ръка с смяна и на отношението на медиите към предприемачи. Т.е. все повече герои, все повече успешни истории ще показвате вие, както правите днес. Това е идеята. Искате ли да питате нещо, Стоев? Теодоре, ти беше ентусиазиран да се включиш. Добре. Благодаря ти, Жоро. Благодаря ти за включването. Георги Стоев от Industry Watch в регулярната ни рубрика с коментар, която сме заглавили "Виж сега". Ние продължаваме разговора в студиото. Добре. Да се опитаме да дадем малко практически умения на хората от гледна точка на това какво се случва след като регистрираш фирма. Сега може да се случи това нещо и за 2 лева, за 5 лева. Капитал. Регистрираш фирма, правиш идея, някак си я довеждаш до някъде и тя стартира. И после какво правиш? Кои са критичните точки в управлението на една такава компания? Теодоре, почни ти, моля. Критичните точки са вече когато наемаш хора, отношението с хората. Лично това е едно от най-трудните неща. Едно от най-трудните неща ти е това. Не е като просто да преведеш заплатата или да пуснеш фактура на някой. Тези хора искат отношение, ставате като семейство в даден момент. Така е, да, искат перспектива също. Това HR консултанти трябва. Да. Кажи, преди да стигнеш до тия проблеми, имаш първите 6 месеца на фирмата, ми ги опиши. Можеш Първите ли? 6 месеца беше нон-стоп работа. Миленчев се смее, сега и него ще го питам същото. Почти не спях. Така. Имаше ли хора наети от теб в този период? На втория-третия месец вече да. На втория-третия месец? Не смогвах сам. Но първия месец и половина-два си бил сам? Да. Жоро, кои са критични? Тогава ти си човек, който трябва да може да прави всичко. Да, и по някое време трябва да почнеш да сваляш от себе си обаче ти ангажименти, защото иначе ще се побъркаш. Жоро? Аз смятам, че за всеки един предприемачески проект, независимо в коя сфера, номер едно е да помислиш за маркетинга още от началото. Основната грешка, която правят всички стартиращи, е да се фокусират върху продукта или услугата, която предлагат или ще създадат, и после да вложат ресурса разбира там и когато стигнат всъщност до пазара, да нямат възможността да изведат този продукт или услуга на пазара. 80% може би от ресурсите трябва да бъдат вложени в маркетинг, а не толкова в самия продукт или услуга, който искаш да създадеш. Или аз, ако имам 5000 да стартирам бизнес, аз бих вложил 1000 в създаването на продукта или услугата и 4000 в маркетинг на това нещо, за да разбера дали то ще изобщо ще заработи.
Дали се заслужава да продължавам да стоя буден през нощта, нали, да не ям. Ще се хвана за твой пример. Значи 1000 лева си изхарчил за фирма и ти остават още 4 за маркетинг. И почваш да харчиш тия 4 за маркетинг. Как се ориентираш? По кое време на 4000 се ориентираш, че това нещо си заслужава или че не си заслужава? Аз даже бих казал, отварянето на фирма е най-лесното. Това е... Направо не го броим. Отнема 3 дни и всеки може да си го направи. Смятам, че кога разбираш дали работи е кога получаваш първия клиент. А колко време ще отнеме, докато получиш ти ако първите пръснеш си пари? 4000 лева за един клиент, нали, придържам се към примера с 5000. Да. По кое Зависи време... какво му продаваш. Зависи какво продаваш. Един клиент може да е достатъчно. Къде е този breakthrough point, за който говорим? Ами според мен до последния лев на тия 4000 трябва да тестваш. И след това теглиш чертата и си правиш равносметка дали да продължиш. Дали се заслужава, да. Дали има... Дори да си 0 на 0 или на малка загуба, в смисъл, според мен трябва да продължиш, защото се виждат нещата, които можеш да подобриш вече. В смисъл, не става въпрос, че е 5000 лева и ти трябва да си изкарал 5 лева. По това време вече би трябвало да имаш някаква представа как точно се случват нещата. Мишо, ще се включиш ли в разговора? Да, разбира се. Според мен имам точно това е HR на стартъпите, че те, както каза и Жоро, именно той залага 4000 за валидация на идеята, преди да продължи с идеята. Другото, което е интересно е, че при стартъпите, за да се развие един стартъп, обикновено той няма средства и трябва да се измислят по-интересни начини за маркетиране, с по-малко средства или така наречения growth hacking, да се достигне до аудиторията по различни канали с възможно най-малките Вие как достигате до аудиторията? Извън това, че съм те поканил в студиото. Това не го броиме. По различни канали, най-често онлайн, но това, което също правим е лично се срещаме с хора по игрищата, разказваме им за проекта. Ама наливате ли пари като бесни във Facebook и Google, например? Не. Ние не харчим излишни средства за прекомерна реклама. Те не са излишни. Те не са излишни, но това е нашия начин... Жоро, до сега говориш 80% в маркетинг. Това е нашия начин за разработка и това според мен е по-хитрият и съвременен начин, така наречения Lean модел, при който се разработва дадено нещо, маркетира се, измерват се резултатите, научават се къде са грешките, кои неща са добри, получава се фидбек или обратна връзка от клиентите и ако е необходимо се прави пивот или може да се наложи за един стартъп на 180 градуса да смени посоката на развитие на база на събраната информация и така това се запази, идеята да градира, да мутира и да се развие. А вие заложили ли сте си някаква времева рамка, например? Пътна карта имате ли? Да, имаме... И по кое време трябва да почнете да изкарвате пари, защото на мускули колко време ще изкарате? Колко време ще издържите? Различни цели, но това, което правим е гледаме да сме гъвкави. Имаме бегал план за развитие, но това не е точно пътя, който трябва да следваме на всяка цена. Това да ходиш по игрищата и да разказваш за твоя продукт също е маркетинг. Това е маркетинг. Да излизаш по барове и да разказваш какво се занимаваш за твоя продукт също е маркетинг. Да, идеята е, че по този начин ние персонално достигаме до хората, получаваме обратна връзка, която е също много важна за нас. И целта ни към този момент е да имаме малко потребители, да усъвършенстваме продукта и така да целим по-голяма група, след което отново на база на събраната обратна връзка да развиваме продукта поетапно, тъй като е много лесно. Тоест ние сме спечелили доверието на така наречените early birds, хората, които са готови да ни подкрепят, да пробват нещо ново, само защото е ново. Но все пак искаме да задържим тези хора и да добавим нови, които са по-недоверчиви, които по-трудно приемат новите неща. Да, разбира се. Аз вода разговора в тази посока по принцип, защото някаква статистика съм гледал, примерно, че някакъв огромен процент от фирмите фалират първите 2 години. Нещо такова имаш. Да. Видиш и фирма, която е на повече от 2 години, значи може би е окей. Къде се чупи връзката между пазара и
добрите идеи? Защо фалират стартъпите? Защо фалират фирмите? Също са много. Например, при стартъпите около 90%, ако не се лъжа за статистиката, фалират заради екипа. Просто екипа не успява да се сработи и било под напрежение или други причини, екипа се разпада. Това е най-често срещаната причина за разпадане на стартъп. Казва, че трябва HR специалист. HR специалист, може би ти трябва по някое време, като имаш повече служители. Да, наистина, един от основните проблеми е хората и отношенията между тях. Да. Дори това, което ходейки по различни ивенти, на които представяме с PopAll, това е нещо, което чуваме от инвеститори. Колко време сте заедно? Това са най-честите въпроси. Гледайте, колко да време работите заедно? Добре, прекъсвате сега. Други? Само след секунди се връщаме обратно в студиото.